Здравейте хора, аз съм Боби и това е моят блог, т.е. новият ми ченъл и днес мисля да поговорим малко за рекламите, за дразнещите реклами, за дразнещия звук и за абсолютно всичко, което може да те издразни в рекламите и накрая дори ще има списък от 5-6 реклами, които са супер дразнещи и да. Мисля да започнем с тъпият звук на рекламите, който е прекалено силен и е поне 2-3, даже може би 4 пъти по-силен от звукът на филма, който си пуснал. И де-факто може около теб да спят хора и ти нарочно да си намалил телевизора по-тихо, но де-факто ти да го чуваш, той да не го чува. И когато изведнъж дават реклами, дистанционното не е до теб, ти трябва по най-бързи начин да скочиш като някаква нинджа, да вземеш дистанционното и да го намалиш. И вече да се успокоиш. Примерно, ако това е майка ти, която работи по 24 часа, може да те нападаш супер яко, защото си е събудил. True story, bro. Следващото нещо, за което реших да поговорим също така, е дразнещите звуци. Под предвид дразнещи звуци, искам да кажа неща, които могат да ви дразнат. Примерно музиките, гласовете на хората, които озвучават дадена реклама и тем подобните бокуци там, които са. И за трето мисля да поговорим малко за тъпите реклами, които има в околията от... Защо говоря с британски акцент? Това си беше тъпо. Добре. С околията, около всичките там, Нова, BTV, БНТ, кой гледа БНТ? БНТ дори има тъпи реклами. Първо ще започнем да кажа. Всички реклами, които сега ще бъдат казани, ще ги има долу в описанието и лесно може да ги намерите и да се съветвате коя е тази реклама, за която аз говоря. Първата реклама е по TV7 и винаги след Мис България една папая. Тортите говорят. Бич, ако тортите ти говорят, отиди да се лекуваш. Добре, това винаги го казвам, не знам защо толкова трябва да е смешно, не знам. Втората реклама, не знам точно в по Нова или по BTV беше, но е също супер тъпа. Също това има и по Нова и по BTV. Това са така наречените реклами с прах. Т.е. с този прахът, в който както си вървиш по улицата и... Тази блуза нова ли е? Не! Тя е прана с первол! И тук е моментът, в който тя вади 5-литровото шише первол, което така и не разбрахме защо носи в чантата си, докато ходи да пазарува. Сигурно да го рекламира. Но... малко тъпичко, но това е. Втората е една реклама с разстройство. Тоест майката и момичето ще скачат с парашут и момичето отива при майката и я пита: "Ох, мамо, съжалявам, че днес ще пропуснеш скокът с мен." Майката: "Съжалявам, но имам разстройство." И след това момичето й дава хапче и не се знае дали скачат и не се знае дали тя не се е насрала във въздуха. Но who cares? The fuck? Третата реклама, третата ли е? Четвъртата реклама е хиперяка реклама. Не знам защо я казвам, обаче да се намирам в приказки. Четвъртата беше рекламата с козела, която е хиперяката, защото, не знам, хиперяка е. Сигурно знаете една реклама с един козел, който рекламира Виагра. И някаква хиперяката реклама. Мисля, че вече петата реклама и шестата ще ги обединя в едно, защото няма време повече да губя времето на клипа.
т.е. петата и шестата са рекламите. Има една с една паста за зъби, която лекува и тя си изплюва зъба в кървящия зъб в мивката. И това не е много яко да го гледаш докато ядеш. Примерно от тебе може да... На кой ще му се гледа докато яде кървящ зъб, който пада? Това беше много тъпо. О, господи. Нещо ми има, сериозно. И аз, като точите ми говорят, ето защо не ходя на психолог. Да, това е едната. Другата е с гъбичките. Значи, пич. Никой не му се гледа как си търкаш ногтите с някакво нещо там. Даже не му запомних името. В смисъл не е яко да гледаш някакъв как си такова кръка и че има гъбички. Who cares? Това бяха рекламите, които исках да кажа, които са дразнещи, освен четвъртата реклама, защото тя е яка. Ако имате някакви още дразнещи реклами, може да ги оставите долу като коментар. И ако искате се абонирайте за мен или харесайте клипа, еднакво е. Аз няма да ви карам да го правите, защото все пак това не ми е работата. Работата ми е да пускам клипове в чанела ми. И да, това е. Довиждане. Ще видим другият. Това се беше тъпо.